Здравейте, аз съм Петър от БГ Наука. Здрасти, аз съм Любо от Рацио. Супер. Това видео исках да направя малко по-различно пак. Идеята ми е да поканя Любо и да си говорим за това, защо Рацио го съществува и защо правят тези събития за популяризиране на наука. Та, кажи сега малко повече за себе си и защо имаш това влечение към науката. Окей, първо, аз съм Любо и се занимавам с събития за популярна наука. Те са Рацио и Skeptics in the Pub. Защо се занимавам с тях е малко така абстрактен въпрос, нямам никаква идея, освен че ми е интересно. Честно, основно се занимавам, защото това ми е хоби. Всеки има странни хобита, моето е много по-странните. Правя го вече от близо 6 години. 6 години и нещо. Да. Първоначално започнахме с форума за популярна наука, Рацио, което го направихме в зала за около 200 и нещо души. В момента вече по-големите ни събития са близо до 600 и нещо, 700 души. Тоест последните 6 години растем доста. Допълнително занимаваме се и с по-малки месечни събития, които са Skeptics in the Pub. Те са по-неформални събития за след работа. Примерно вторник е, приключили сте работа, идвате в бара, където организираме лекция. Тя е отново на достъпен език и съответно пиете по-на бира, говорят ви за наука, доста яко. Супер. Еми ето, това е едно от местата в момента за популяризиране на наука. Докато си в бара и си пиеш, някъде ти говори нещо интересно, интелектуално. Защото ние така не че си пиеме в бара, нали решихме после да добавим и това. Ами да, защото то хората така не си говорят пък и за всякакви теми, защото не си говорят и за наука и за нещо от последните иновации или пък каквото и да е, което предоставя самия учен. А какви са лекторите? Лекторите са, според зависи нали, за кое събитие става дума, лекторите, които са и на по-големите събития, са включай от България и от чужбина. Имали сме гости от навсякъде, вече включай ЦЕРН, Европейската космическа агенция, редица университети от САЩ, Канада, Англия и така нататък. Множество лектори, които са от България. Като цяло, основният тип лектор, който търсим е не задължително човек, който говори по конкретна тема, която ние сме си харесали или нещо, което нали, супер горещо в момента. Нали, пълно ти казваш нали, да говори за някоя много нова, интересна и актуална тема. Да. Това за мен не е задължително. Основното от моя гледна точка е да е човек, който е добър с публика, човек, който може да комуникира по интригуващ и ангажиращ начин това, което той се занимава. Един вид да запали човека от среща нали, с това, което се занимава. Ние по никакъв начин не претендираме да сме събитие, което по някакъв начин образова или нещо подобно, а изцяло целта ни е да имаме просто интересно съдържание. Тоест, хората, които идват, просто да им става интересно за това, за което лекторът говори. Евентуално вече в последствие, ако имат желание, да се занимават с, да не си вземат книга, примерно да четат повече по темата или евентуално да гледат някакви YouTube видеа, прочее, евентуално отидат да, в Софийския на някаква лекция. Но отново на нас ни е просто да възбуди под някаква форма любопитството. Супер. А кажи каква е аудиторията? Колко често го правите и колко хора постоянно идват? Има ли такива, които всеки път идват или по-скоро е зависи от темата? Ами, първо, месечните ни събития ги правим всеки месец. Като преди се опитахме да са един път на месец, към то момента програмата за следващите няколко месеца са ни между едно до три събития на месец. Т.е. опитваме се да сме максимално често с различни теми, под различни формати. Примерно сега експериментирахме, освен с лекции, да имаме и някаква форма на дискусии, които да са малко по-разчупени, малко по-различни. Ще имаме прожекции на някои филми също. Като аудитория, преобладаващо аудиторията ни е доста млада. Около 70% от хората, които ни посещават, са между 18 и 30 и нещо. Преобладаващо са хора с висше образование. Сега, колко от тях са същите, които са присъствани на предишни събития, може да гадаем основно по анкети, които сме правили до момента. Примерно,
последните няколко анкети показва, че грубо около 50% от хората, които идват на събития, са били на някои от нашите събития преди това. Примерно последната анкета, която пускахме на последния ни голям форум, който беше през ноември, грубо около 40% от хората, които са идвали на предишен форум, са присъствали на голямо събитие и около 50% от хората, които са били на някои от малките ни събития, са присъствали на голямо събитие, което значи, че кумулативно около 40% пък разлика от тези два набора, да, нали, са хора, които изобщо не са избрали нещо, което ние сме правили. Тоест, това на мен ми говори, че да, имаме някаква база от хора, които са ни, нали, фенове, интересуват се от това, което ние правим, интересно им било преди, но достигаме и до нови хора. Нали, не сме на някакъв балон, където само ние си харесваме събитите, да, само ние си ходим на тях. Така. Супер, супер. Тоест пълните баровете. Пълниме баровете, пълниме залите, надявам се с добро съдържание. Аз съм бил на няколко от събитията и мисля, че съдържанието е много добро. Ако не сте посещавали, може да напишете Ratio или Skeptics in the Pub София и да видите, освен София, някъде другаде дали сте организирали? Ами не, към момента сме гледали варианти да правим в Пловдив или в Бургас като опции, но то наистина опира до време и до, така, до ресурси. До година оптимизма, който ние сме си заложили, наистина да успеем да правим около 3 събития на месец и 2 големи събития през годината. Ако успеем да вкараме в тази програма евентуално нещо извън София, с удоволствие. Имаме някои възможности да направим някои колаборации, които са международни. Евентуално ако това успее да се предвижи и случи да намерим финансиране и така нататък, това също много искам да се направя, но нямам идея все още. Супер, супер. Ами, а ти от какво точно се интересуваш в науката? Кое ти е по-интересно? Ами, в интересна истина, то цялата причина изобщо да ги има тия събития, проистече от това, че аз исках да се занимавам професионално с наука, но към момента, когато това го осъзнах за себе си, вече беше малко една идея по-късно, т.е. към 20 и нещо, 23-4. Да. Аз много се интересувам пенсион от физика. Даже следвал съм някакво време в физическия факултет, докато също имах и работа и така нататък. Но всичко опира до време. Нямаше начин, по който аз не може да се занимавам с това, с количеството време, инвестиция и желание, нали, с което исках. И реших да направя next best thing. Нали. Мисло, къмто онзи момент вече се занимавах доста с събития. Имах някаква идея, нали, какво е необходимо да се направи събитие, което не е на безумна загуба. Съответно, имах идея какво представлява добре организирано събитие, как да си намирам медийни партньори, хора, с които не мога да направя сами събития като лектори и така нататък. И реших просто същите качества, които смятах към това момента, че имам, да ги приложа в това. Това доколко проработи е малко спорно първоначално, защото първите ми събития бяха на безумна загуба. Нали, отново, сходно на повечето хобита, това е ужасно скъп хоби. Но това пък ми позволи да се виждам с много интересни лектори, някои част от които съм чел книги и прочее. Тоест, нали, интересът ми, който е, нали, към физика, цяло към наука и скептично мислене, успявам, нали, по този начин да го запълня. Супер! Еми, това е, трябва хората наистина да разберат, че събитията за наука не са за учени, ами те са по-скоро за любопитни хора, които искат да научат нещо в тяхната си област или просто да си попълнят знанията. Общо любопитни хора. Мисля, интелектуално любознателни хора. Не, наистина, те са събития, които ако нямаш никакъв бекграунд в дадената тема, да можеш да отидеш и не значително да разбереш 100% от нещата, защото няма това да е идеята, но на 90% да се чувстваш на място и да стане интересно това, което лектора говори, евентуално да искаш да знаеш повече, евентуално да запиташ въпроси и последствия да се интересуваш повече. Кажи малко повече, скоро беше край на годината Ratio събитието, там бяха около 700 човека, наистина най-така... Абе, виждаше се пламъка в очите им, че това нещо много е за тях, как им е интересно, през всяка пауза излизат супер така надъхани.
Ти как го виждаш това като... т.е. хората сега започват да се интересуват или винаги се интересуват, но нямало е толкова много събития? Ами, според мен, някакъв контингент от хората винаги се интересуват. Но това е въпрос на наситеност от, от събития също. Колкото повече събития правим и ние, и примерно British Council, и всички останали, които организират там, като физически факултет и прочее, колкото повече събития, които комуникират наука, които говорят за защо всъщност това е интересно, защото трябва да знаем повече за света около нас, този процент от хора, които се интересуват, се увеличава. Това е, мисля, че е очевидно до някаква степен. Ако ти не виждаш текущо в социалния си кръг, който се интересува, хора, които се интересуват от тези неща, нормално е да е по-трудно да навлезеш в това нещо като цяло. От моя гледна точка, начинът, по който това може като цяло се разраства като нещо, е ако се третира популярната наука като как третираме всичко свързано с култура. Причината, по която хората отиват на театър, опера или кино дори и така нататък, това да се приеме като някаква форма на забавление, като някаква форма на нещо, което хората се интересуват от чисто удовлетворяваща гледна точка. Ако по този начин се възприема, според мен, просто хората, които се интересуват от съпоправна наука, ще растат неимоверно се по-бързо. Точно така. Същото си го мисля и доста време, че много се говори за култура и за нуждата от това да се ходи на културни мероприятия. Дали е в зала България на симфоничен оркестър, дали е на театър, кино или българското кино. Всичко това е супер важно, но не трябва да се забравя и събития, свързани с наука, защото те обогатяват и културно, и интелектуално, което е наистина нещо много, много важно. Това е в помощ и на образованието, което няма как да се избяга от това да научаваш и да си подобряваш и общата култура, и въобще образователно да ти помага. Да, в интерес на истината, даже аз не бих правил толкова дистинкция между стандартната култура и популярна наука. По-скоро за мен това е напълно рационално да кажем, че трябва да е част от това, което ние наричаме култура. Обща култура, свързана за света около вас и така нататък, трябва да е нещо, което е поне на същата плоскост. Да. Аз лично не виждам огромна разлика между това да отидеш прямо на новата постановка, която е прямо за Хамлет или нещо подобно, и да отидеш на някои от нашите събития. Пак е вид съдържание. Различно, естествено различно, но целта според мен не е сходна. Мисля да по някакъв начин да промени мирогледа ти и да се насладиш на това, което слушаш. Благодаря, това беше от нас с Любо и може би друг път пак ще го поканим да си поговорим за наука. Мерси, чао-чао. Чао.